Здравейте, аз съм Тодор Ангелов. Сега ще направя една прогноза кога ще удари Тръмп Иран и какво ще удари. По принцип неговата мокра мечта, съм ви я казал, остров Харк, защото той контролира 90% от износа на Иран, но там може да се случи голяма касапница. Така че най-вероятната посока на удара е остров Кешм на първо място и на второ място Абу Муса. Това са двата острова. Ако той иска да контролира Ормуз, да контролира някакси Иран и в последствие да контролира тяхния износ от Харк, той трябва да удари остров Кешм. Това е едното на ръка. Второто е, ако иска обаче да симулира някаква атака, след което да обяви, че е победил всички, той ще удари, има 2-3 малки островчета като Тарт и ще направи същия сценарий, аз съм ви го описвал, когато правиха украинци и руснаци, забиват със знамето и се изнася. Но според мен е най-вероятно ще удари остров Кешм, ако се откаже да пробва Харк, а Харк е самоубийство. Така че по-вероятно е Кешм и Абу Муса. Това ще се случи на 1 април, при всички случаи до 9 април той би трябвало да свърши и да си тръгне. Ще ви кажа защо така мисля, защото първо той концентрира огромна групировка в момента в Персийския залив, другата сводка ще се спра малко по-подробно колко кораби са, какво могат да направят, какво да изстрелят, колко самолета, прехвърлят се F-35 и така нататък, но това цялото нещо ще се разви от 1 до 9 по време на празника на Пасхата по военни причини и по чисто идеологически и религиозни причини, защото анализирайки поведението на Тръмп и изобщо какви бръмбари са в главата му, е факта, че след което той мисли Куба да е следващата, по принцип наблюдайки го като лидер, аз мисля, че той ще направи в неговата глава една връзка по време на еврейския празник с бягството на евреите от Египет и тяхното първо освобождаване от фараона, след което той започва да ги преследва с войска, след което започва началото на освобождението на евреите и това цялото нещо се развива от 1 до 9, за да може той да се яви като втория спасител, външен спасител за евреите, след Кир Велики. Като Кир Велики той е помогнал за основаването на Ерусалим и единствения външен спасител, външна чужда сила, която е направила много за еврейския народ. Тоест в главата на Тръмп, като се съчетаят тези неща плюс с неговите религиозни убеждения, най-доброто време за удар и по военната подготовка, военната логистика го сочи, това е между 1 и 9, началото, края на Пасхата, на еврейската Пасха, след което да се изнесе. Втория момент е, че след края на еврейската Пасха вече няма какво да прави там по икономически причини, поред други причини. Третия момент е, че пък Нетаняху ще тегли вътрешните избори на Израел. Изобщо за мен това е сценария в неговата глава. Като военният сценарий е на първо място Кешм и Абу Муса и в последствие евентуално Харк. А ако иска просто да отбие номера и да обяви, че е спасител за Израел, който ги е освободил от Иран, но също така няма сили да удари по Иран, той ще се концентрира в тия малки островчета и с това ще приключи. Това е всичко за анализа ми, прогнозата какво ще стане. Иначе на Близкия изток нещата си вървят както си вървели. Иран започва да нанася изключително точни удари. Това се дължи на два факта. Първо, китайците го снабдяват постоянно с разузнавателна информация и данни, много точна информация. Второ, той унищожи над 50% от радарите и радарните установки на американците в Близкия изток. Най-интересното е, между другото, е, че украинците също са изпратили специалисти и дрони в Близкия изток и вчера Иран им е взривил целия склад и с специалисти и с дрони. За сега всичко мълчат, но скоро ще излезе това нещо в пресата. Ударите продължават по всички НПЗ-та, по Израел има много тежки удари от страна на Иран, като вече израелската система не се справя. Те не го и крият вече, те си пазят интерцептори и други критични въоръжения, които са им останали за тяхните обекти от военно-стратегическа цел, така че мрежата може да си видите, ракети масово им падат по всякакви обекти, които са от второстепенна важност, включително и военни обекти. Други интерес, има доста още интересни удари. Най-интересен е контракта, който направиха Обединените арабски емирства за 16 милиарда долара за оръжие с Тръмп, което е пълно безумие и според мен може би тук до година-две, като завее друг вятър, този контракт също ще отече. Но това е в обща линия всичко, което се случва в момента в Близкия изток. Иран са доста добре подготвени за тази война. Аз просто не виждам никакъв шанс за Тръмп и ви казах, това ще се състои
както ви го описвам, така и ще се случи. Не виждам друг вариант да се случи, като за мен е мекият сценарий просто да забие флага на един остров да стръгне е най-доброто, което може да направи Тръмп. Защото иначе отметката на петрола ще отиде на 200 и над 200, защото хутите вече официално са във войната и те съвсем официално казаха, че ще затворят и Баб Ал-Мандеб. И затворили се Ормус и Баб Ал-Мандеб, тогава вече за тази цена спасение няма да има. А те вече официално това нещо го обявиха. А руснаците ще започнат да изпращат шахиди, герани, модернизирани дронове, защото на тях им трябва на първо място опит, за да могат да го интегрират това нещо в дроносистемите си за войските от НАТО, т.е. да бъдат готови, защото в момента те ще придобият безценен опит за това как се държат американските самолети, бомбардировачи и цялото им оръжие и то на терен по време на реална война с най-новите разработки. Така че руснаците, да, категорично ще изпратят и дроносистеми, и ракетни системи, и РЛС системи, за да могат да си подобрят базата данни, защото американците използват по-нови оръжия в Близкия изток, отколкото се предоставят на Украйна. От руския фронт има няколко интересни новини, но нищо по-съществено, освен че украинците явно разполагат с доста дрони, увеличил се интензитета, увеличили са се ударите. Знаете, че вече минават през прибалтийските държави, това не е тайна, те винаги са си минавали. Някои дрони удрят, други не удрят, това никой няма защита 100%, но аз виждам, че те започват руснаците да взимат мерки все повече и повече и украинските удари не са чак от такова естество, че да могат да нанесат съществен урон. Дори бих казал, те вече не нанасят и някакви, кой знае какви щити на НПЗ-тата, а най-интересното е, че има пряка връзка между ударите по НПЗ-та и цената на петрола. Един вид, колкото по-малко НПЗ-та остават, които да предоставят петрола на пазара, цената расте. Така че ударите с дрони, тази зависимост ясно се проследява вече след много удари с дрони, така че ударите с дрони не постигат кой знае каква цел, но те ще продължат. Важното е друго. Украинците разполагат с дрони, това не може да се отрече. Също така фронта, особено Запорожието, е силно наситен с дрони, под Купянски е силно наситен с дрони и затова там се водят тежки боеве. Третия момент е, че виждам как руснаците лека по лека подготвят пролетно-лятното настъпление, което според мен ще се случи скоро. Аз мисля, че другата седмица ще имам повече новини и ще направя една подробна сводка само за Русия и Украйна, където ще ви разкажа много конкретно в подробности за войната, евентуално може и утре, но за сега няма кой знае какви интересни неща. Това е всичко от мен. Не забравяйте да ме споделяте и да гласувате за партия Нация с номер 18. Благодаря ви. Шапка с черным пистолетом. Хоп, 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 милую девчушку не пугает лес. За ее плечами есть АКМС. Пара магазинов, пистолет большой, ой-ой. И еще гранаты, парочка с собой. Хоп.